3 февруари Православната църква почита паметта на света мъченица Агатия. Светицата е родена в Палермо, Сицилия. Тя била скромна християнка и се славила със своята красота, добродетел и знатен народ. Родителите й оставили голямо богатство, но тя малко ценяла земните блага. Агатия живяла по време на безмилостни гонения срещу християните. Библейското предание разказва, че местният управител Квинтиан пратил войници да заловят всички християни и да ги подложат на жестоки мъчения. Една от тях била и Агатия. Тя обаче запазила силата на духа си и нищо не можело да я накара да се отрече от Христовата вяра. Славата на мъченическата смърт на светицата бързо се разнесла сред вярващите и веднага след нейната смърт християните построили църква над гробницата й, а дрехата, която тя обикновенно носела, била поставена на гроба й. И до днес жителите на Катания тачат смъртта на Агатия. Недалеч от града се намира вулканът Етна, който от време на време бълва огън и гореща лава. Веднъж страшно изригване застрашавало града от гибел. Тогава хората взели дрехата на светицата и я държали срещу огъня. Така катанските жители спасили града си от разрушение. Името Агати от старогръцки означава добра. Затова днес празнуват всички с имената Агата, Агатия, Добрин, Добринка, Добромир, Добромира, Добри и техните производни. Честит празник!